Виждаш ли на него? Ей, сега вече се конекна. Ела насам излизаш от кадър, свиня гадна. Айде, кой го чистиш, бе? Бу. Я напрестича. Добре. Сега. Аз няма да направя битбокс, защото не мога. То се видя от предното клипче. Не сте го гледали, няма и да го гледате. Гадна ли ви? Няма да го гледате пък. От турски ми бак на Влади. Всички. Турция. Ето. Добре, сега. Само той ще прави битбокс. Така се намира занимание. Вие за мен не мислите. Аз ще го правя. Аре, ако ще правиш нещо, пръго не иска, бе. Не. Ела тука. О. Цялата работа е, че казва путка. Путка. Разбираш? Ето, путка. Или путка. Путка. Видя? Цялата работа е, че казва путка. Некултурник! Знаеш ко? Аз ще го държа, ти пей на него. Чакай малко сега. Значи, в момента правим един специален поздрав за Десито от Шумен, за Хихито от Шумен, за Саси от Шумен. Правим поздрав още и за останалата компания Жени, Николай, Янис, Иванина, Ивалина. Ще да забравя майко, колко съм прост. За Полито, която между другото вече не знам дали се събира с нас. Не съм виждал доста ли. Валю, да не забравяме Валю. Валю. Off the hook. Добре бе, Валю. Валю, още кой? Да речем... Кажи още някой бе. Не знам кой. И за мене, и за тебе. И за нас двамата. Как можахме да се забравим? Просто си смикат гал. Също така правим поздрав и за Виктория, неговата любов от Шумен. За моята любов, Раличка, и тя от Шумен. Обаче, не да разбереш. Да. Страшен си в штракането с пръсти. Виж сега. Сега ненавиждат, сега навиждат. Добре. И... Още кой? Си искаш да някой друг да поздравим? Те си имена не мога да й кажа. А то детето откъде да знае, че 500 килата живее, батко? Къв бушон, бе? То за друго страшно въпрос, бе. Сине, каква е тази машина, Сине? Атка! Не те питам, кой питам те откъде? Чакай. Сега, ти си полицая, аз съм Асен. Ама Асен, ти бушон ли нямаш, бе? Чакай бе. Сега. Ти бушон ли нямаш, бе, Асене?
Нямам, аз ток нямам. И как го е носвит? Дошъл тока. Дошъл. Тъс машина, ква е тука, бе, Асене? Тъс машина, ква е? Аткан. Не те питам, ква е, питам те откъде? Детето го носи, бе. Как ще я донесе тия 500 кила, бе? То откъде да знае детето, че 500 кила е? Носи го тук, то откъде да знае кой какво е и кой на кого е. Цялата ти работа е... барда. Барда? Асене, какво е ти видео, бе? Тошиба B600. Не те питам какво е, питам то откъде. Детето го носи, бе. Плей. Мини плейваме, брато, 6 минути стана. Тъй, че, айде, пре поздрава и да свършваме. Плей. Панчка. Запусичка. Панчка. Запусичка. Панчка. Запусичка. Панчка. Запусичка. Край, ти беше.